Аз съм Ирена Танчева, съпруга и майка на 2 деца, малолетни. Има в събрекя и на несреќа. Ми пресечеа патот и деца се карах на градинка. Събали на 7 сато беше. Несреќите, сега съм неподвижна. Да, се опериравме в Скопие на 5 и на 6 прешлен. Вратна кичма, но трябва да продължам да се лекувам в Русия, в Неуровита, в Москва. 3 пъти трябва да одам. Првиот пат е 30.000 евра. После ќе видиме, ќе кажете, ама би трябвало толкова да и вториот и третиот пат, от 3 пъти трябва да одам на третмани. Постои ли можност после третманите да повторно да застанете на нозе? Да, обејќат дека после третманите дека ќе застанам на нозе. 80% гарантира болницата? 80% болницата гарантира дека ќе застанам на нозе после третмането. С това хуманите луѓе ги замолувам да бидат хумани, да донират и за мене и за моите 2 деца, да се радуват и они. Може ли по-конкретно да опишете како се случи събраќањето? И аз ги карав децата от Самуилово на Кајново село, на градинка. Ми пресечеа патот. И аз да не удрам во нив, завратех на другата страна, за да го избегнам возилото. Арнама аз слуши ми се и после натама не се сеќавам како било, што е било. Децата повредени беа? Малко беа тука главата. Оно беше тука кај образу издрецано било. А кикто кръв имаш? Оно е имало и кръвче. И аз до душе не знам как точно неле са биле они, оти не се сеќавам аз после на това на нищо. И аз бех у кома. Колко? У Карел бех 40 дена. 40 дена бех у Карел. 25 дена на нищо не се сеќавам. Тотално на нищо. У кома съм била. Не се сеќавам на нищо.